Коста хора, това е The Rebel. И днеска ще ви науча как да сложите Minecraft скин, като другите хора могат да го виждат, без да плащате играта. Та започваме. Значи първо влизате в... значи трябва да имате акаунт в minecraft.net. Доколкото се сещам. В сайта на Minecraft трябва да имате акаунт. Желателно е, може и да убитите без да го правите, ама мисля, че няма да стане. Значи отивате в, нали, браузъра си и отивате в Google. И сега, така, пишете... Чакайте, лавна. Значи, пишете Mineshafter. И отивате на този сайт тук, Mineshafter. Значи, този сайт е нещо като оригиналния сайт на Minecraft, като когато се регистрирате, може да слагате собствен скин, и обаче има една ловка, значи не всички хора могат да виждат вашия скин. Единствено тези хора, които използват пак тази програма за да слагат скинове, могат да виждат вашето. Тоест, ако вие си сложите скин и използвате тази програма, и някой друг човек, който не използва тази програма, ви види, вие ще бъдете на Стив. Обикновения скин. Но ако и те използват Mineshafter, и те ще ви видят вашия скин. Тъй че, добре, значи първо се регистрирате. Обаче... Така ли беше? Не. Тъй. Малко въпрецаках. Значи пишете Mineshafter регистър. И... стана акъла бръм. Не тука. От колко години не съм се регистрирал. Да. Тук трябва да е. Wait. Окей. Значи... да. Значи, например, просто, нали, натискате логин и sign in to Mineshafter with и пишете вашия имейл адрес, нали? Аз, например, този искам да е. Натискам next. И your email address is new to us. Please create a password to use with persona. И т.е. сега те ви казват, че имейла ви е нов, т.е. все едно да се регистрирате. И избирате си парола. Ей каква си, нали? И натискате Done. И сега трябва да си проверим имейла, т.е. отиваме в ABV-то. Пишем си имейла, влизаме си в акаунта и си потвърждаваме. Те си реклами просто, нали, влизаме си в акаунта и потвърждаваме. Точно това ще направя сега. Кутията, ето е персона. И confirm your account now. И ще прати тука. Така. И сега. Нали, влезе сте логин и сте си влезли в акаунта. Отивате сега на settings и си избирате connected username и цъкате change и си избирате username, например The Rebel, не, XX The Rebel, XX, не, The Rebel тъма. Окей. И си избираме пасворд. И натискаме set. И отгоре пише set. И сега, когато го рефрешните, ето го. Ето го тук. И по всяко време може да го чейнджните, да се го смените. И така. Така, сега следващата стъпка е да си изберете скин. Така, значи отивате в Google и пишете Skindex. И влезете в този сайт тук. Skindex. И си избирате какъв скин искате. Сега да си изберем тук някакъв скин. Чайте. Малко банално. Не е банално, ама малко тъпо да гледате тук. Знаеш какво? Трол. Да, ето го. Аре. И, нали, избирате скин. И цъкате download to computer. И това ще ви се изтегли тук. И си оставате някъде. Би трябвало
нормално е на десктопа. Сега отивате пак в Google. Това го затваряте, ако не искате пак скин. И отивате в сайта. Чакайте, че те с реклами много ма бъркат, ба. В прикачи. Пишете просто прикачи така и влизате в този сайт тук. Така, значи този сайт е за да си качвате снимки, може да си качвате каквито искате снимки без значение. И цъкате избор на файл. И си избирате вашия скин. В случая това е този тук скин. И цъкате, избирате го и цъкате качи. Като ви се е качил, избирате адрес на изображението и го копирате. След това отивате пак в Mineshafter и не на Cloak URL, а на Skin URL. Поставяте URL-то, адреса и цъкате Set. И ви изписва Set. И ви е сетното. Не се е върнал. Върна са. Еми занимавам се с друго нещо сега. Сори, пиче. Рискът на работата, какво да направим? И то сме на дядо. И нали, цъкате рефреш, за да сте сигурни. Ето го скина тук. И така, значи, също има уловка, например, искате да смените, нали, скина. Значи, цъкате Remove Skin. Като цъкнете Remove Skin, нали, то ще ви изчезне и избирате URL-то, качвате новия скин, избирате URL-то и го слагате тук. И като цъкнете Set, ще ви се покаже пак стария скин. За да го поправите и просто като ви се покаже стария скин, цъкате Refresh и ще ви се оправи. Би трябвало да ви се оправи. Ако не, пишете в коментарите, аз ще ви кажа какво да направите. Така, сега, направите всичко, нали, намерили сте скин. И как да го използвам? Се питайте сигурно. Значи отивате на Downloads. И цъкате ето и. Ей, те с реклами, не може без реклами, бе. Така, и значи Mineshafter Launcher. Лънчера за... Лънчера за... такова... За... Опа. Ей. Лънчера... Абе, стига, е! Значи лънчера за тази програмка се нарича Minecraft Proxy и се даунлоудва или от Mirror или по Torrent. Би трябвало всички да имате uTorrent. И тъй, че теглите го от по торента и като ви са даунлоудни, ето го тук, би трябвало той да е Minecraft 1.7.2. Обаче аз понеже не го имам в Downloads, ще ето този файл тук, Mineshafter Launcher. Като я имате тази програмка, цъкате два пъти върху нея. Заради. Аз записвам ли го? Да, записвам, добре. Се оплаших. Значи, ако имате преди пак Minecraft, няма по никакъв начин да ви пречи. Даже ще имате същите профили. Ето, тук имам старите ми профили. Значи, избирате си профил, нали? Или какъв си, нали, пача, какъв да е, или какво си, нали? Все едно имате нормален кракната версия. И като си наместите всичко, цъкате play. То ще ви зареди там всичко, когато си прави компютъра. И Minecraft 1.7.2. Абсолютно нормален. Така. Чекайте. Само може и да е черен екрана. Само да оправя. Извинявайте. Първо видео става излагация. Значи. И абсолютно нормален лънчър, нищо по-различно няма. И например, влизам в някой свят, нали? И какво да се окаже? Имаме си скин, обаче влязох в стария си профил. Чакайте сега. Защото да ви докажа, че наистина... Ей,
Убия те с моите приятели. Няма ги убивам. Те са ми най-добрите приятели. Няма по-добри от тях. Значи, чакайте сега да се оправя малко. Чакайте. Значи, то той ще ви излезе. Всъщност, не знам. Значи, избирате юзернейма. Моя юзернейм беше TheRebel.tm. Пасворда няма ви го казвам. Тъй, цъкам Yes. Ето го, готово. Цъкаме Play. Зарежда. И ето. Цъкаме нов свят. Ето го скина. Трол скина. Ето. Абсолютно лъджимите. Лъджите. Всичко е лъджит. Той не вреди по никакъв начин, смисъл, нали, на... Всъщност много вреди. Ама може да се наслаждавате на скина и други хора да ви виждат скина, без да използвате имена на хора, които имат скинове. Си използвате вашето собствено име. Тъй, че той е много уникална програмка, която може да използвате и да. Надявам се да се наслаждавате на самата програмка. И много съжалявам за шумът, който го има в видеото. Когато говоря, просто микрофона ми е тъп, прост микрофон и прости много. Тъй, че благодаря, че гледахте това видео. Може да натиснете subscribe или да абонирайте се за мене за още такива видеа. За летсплейове, може би, не знам. Не съм сигурен дали ще правя, обаче ако събера поне 5 subscribera, ще се радвам супер много. И да, довиждане от мене, това беше TheRebel. Айде, довиждане.